В Америка няма врагове на полицията, както се вижда примерно по телевизията и по различните шоута. Повечето хора уважават полицаите. Тези случаи, които се получават с убийства на полицаи, това са изолирани инциденти. Марио Вълков е полицай от 10 години. Според него няма тенденция за агресия срещу униформените, но определено липсва силна признателност към тях. Ние жертваме много, живота си рискуваме за напълно непознати хора. Аз имам семейство, имам деца и всяка сутрин, като излезна от къщи, ги целувам и не знам дали ще ги видя изобщо и какво ще се случи по време на работата. Хората го оценяват след като видят, че сме свършили някаква работа в тяхна полза. Често обаче това, за което се грижат полицаите всеки ден, остава незабелязано. А случаи като убийството на полицай Дарън Годор в Хюстън миналата седмица повдигат въпроса за това, кой иска да внуши антиполицейски сантимент. Ще се намерят хора, които да направят от това политически въпрос. Това не е моята цел. Разговарях с съпругата на убития полицай и тя беше ясна, че иска да продължи дискусията за това, че всеки живот е от значение. И докато ние комуникираме с публиката, ще продължим да разпространяваме това послание. Посланието на силите на реда е ясно. Всеки живот е скъп. По време на протестите за смъртта на Майкъл Браун и Фреди Грей, имиджа на полицията беше силно засегнат от обвинения в расова дискриминация. Петно, което остава и до днес с познатите фрази Black Lives Matter и No Justice, No Peace. Смъртта на няколко невъоръжени цветнокожи мъже предизвика стотици да излезнат по улиците. Появиха се хипотези, че униформените имат различно отношение към малцинствата. Само преди месец призивът на една цветнокожа майка във Фейсбук се върна като бумеранг срещу голяма част от демонстрантите. Стреляте по полицията. Полицията ви убива. Ох, горкичкия. Той умря заради полицейската бруталност. 127 убийства по-късно. Наистина ли искате да ги наречете полицейска бруталност? Афроамериканци, вие сте смешни. Негативност към полицаите винаги е имало. Винаги е било така, не е заради Фъргюсън и преди това е имало същата негативност. И мисля, че е така в цял свят, не само тук. Въпреки това, Марио Вълков остава позитивен, защото това е част от работата. Ако се държиш с тях с респект и уважение, и те те гледат с респект и с уважение. И никога не съм имал проблеми с абсолютно никой да ме обвини в расизъм или нещо от този сорт. Особено при положение, че аз самия съм емигрант. И те това го виждат, те ми усещат акцента, като говоря. А дори и да има недоволство към институцията, полицията е първото място, на което човек се обажда, когато е в опасност.